петъчната вечер може да се насладите на бурлеската на театрална формация генно модифицирани артисти в арт-клуб, ресторант «Жреци на музите». От 21 часа четиримата актьори ще представят своето вариететно шоу, карикатурни ситуации, имитации и музикални импровизации. Освен пародията, в театъра те представят и няколко литературни творби, пресъздадени по иновативен начин. Актьорите от Народния театър Иван Вазов представят комедията «Идеалният мъж». В нея Оскар Уайлд заплита сложна интрига от изнудване, бляскаво настояще и тъмно минало, приятелство и любов, вярност и предателство, за да докаже, че истината рядко е чиста и никога проста. На голямата сцена на Народния театър Иван Вазов от 19 часа ще видите невероятната игра на Владимир Карамазов, Юлиан Вергов, Стоян Алексиев, Биляна Петринска, Мария Каварджикова, Луиза Григорова и други. На големия екран може да гледате трилърът «Заразяване», реалистичен и напрегнат филм, който показва на зрителите последствията след световната вирусна епидемия. Режисьорът Стивън Содербърг е събрал истинско холивудско съзвездие. В ролите ще видите Мат Деймън, Кейт Уинслет, Гуинет Палтроу, Джет Лоу и други. След завръщането си от бизнес пътуване до Хонг-Конг, бе умира от заразяване на подобяващо грип. Малкият си намира 2 дни по-късно. Съпругът и Мич изглежда има имунитет. Така започва смъртоносната пандемия. Докато лекарите открият лек за смъртоносната болест, са заразени милиони хора и обществото е изпаднало в паника. Mr. Amaf, your wife is dead.